Сряда малко след 5 следобед гледате всеки следобед с мен, Криси. Сега започва нашата рубрика Мечта за бебе и днес ще говорим за храненето преди и по време на бременност. Защо трябва да бъдем внимателни с това, което слагаме в чинията си, ще разберем от консултантът Елена Димитрова-Ангелова. Ели, здравей! Здравей, Криси. Може би тук е момента да кажа, че аз не съм консултант по хранене, да направя тази оговорка. Основните ми интереси са свързани с психологията. Но защо тази тема е важна? В един момент, започвайки да чета книги, свързани с репродуктивното здраве, предимно на английски, защото на българския пазар подобни почти липсват, ми направи впечатление, че в тях има огромни части посветени за начина на хранене, когато се подготвяме за това да имаме дете. И особено когато е на лице репродуктивен проблем. Защото начина на хранене, даже малки промени в начина на живот и на хранене, могат да се отразят изключително благоприятно върху начина, по който се чувстваме и върху репродуктивната система и нейното функциониране. Защото колкото по-здрави сме ние на ниво тяло, толкова по-голяма възможност има тялото ни да функционира добре като репродуктивна система, защото тялото винаги ще предпочете да осигури достатъчно енергия за дишането и за храносмилането и репродуктивната система идва на по-заден план, ако мога образно така да се изразя. А проблема е, че когато една дама, едно семейство иска да има бебе и посетят гинеколог в тази връзка, никога този специалист не задава въпроса: а ти здрава ли си? Как се чувстваш? В най-добрия случай могат да й пуснат кръвни изследвания, но дори това не е задължително. Започва една ровичка на какво не е наред в тялото и всъщност какъвто и да е въпрос, свързан с това как жената се чувства, липсва. Направи ми впечатление едно изследване, направено в Йелския медицински университет, където изследвайки значително количество жени, значителна бройка жени, които са с репродуктивни проблеми, било установено, че само 7% от тях имат достатъчно количество витамин D в телата си. Останалите изобщо не били запознати с наличието на този дефицит в себе си. Тъй като темата е изключително важна, аз съм се съоръжила в случая и с папка, защото не искам да пропусна нещо важно и искам да караме поред. Наличието на достатъчно количество цинк, желязо и омега-3 са изключително важни за зачеването. И тяхната липса много често е причина за стерилитет. Говорим тогава, когато липсват физиологически показатели стерилитет да е на лице. А дори да са на лице такива, т.е. да има и други проблеми, свързани с репродуктивната система, ако ние помогнем на тялото си да функционира правилно чрез храната, която приемаме, можем да повлияем на нивата на хормоните и можем да бъдем подготвени за това да станем родители. Още повече, че пропуска се един важен факт, че в момента, когато нашето бебе е съвсем мъничко, т.е. буквално след като сме го заченали следващите 2 седмици, когато все още не знаем, че сме бремени дори, това е изключително сензитивен период за фетуса. Тоест, начинът, по който ние се храним тогава, е от изключително значение за правилното развитие на неговите системи. Така че, когато искаме да имаме бебе, е много важно ние да имаме качествен начин на живот и на хранене, такъв, който е подкрепящ за нашето тяло. Защото ако дадем и една съвсем елементарна аналогия, свързана с една добра пръст, в която ние засаждаме едно цвете, същото е и с тялото. Ако вземем пръст, която е отдавна употребявана, която е суха, която няма хранителни вещества, израснали се 5-6 цветя в нея, най-вероятно новото цвете няма да вирее добре. Да, но е доста трудно за дами, които не са имали такъв здравословен хранителен режим, да го изградят в момента, в който теста покаже 2 чертички. Кои са храните, които задължително трябва да присъстват в менюто на една дама, която се подготвя да зачене? Така, наистина ми е важно да уточним, че е нужно да се настроим за по-здравословен начин на живот преди да забременеем. Защото яйцеклетката зрее в нашето тяло 90 дни. Тоест, бебето, което ще бъде заченато днес, е било проекция в нашето тяло преди 90 дни. И какво и се е случило на тази наша яйцеклетка, докато е била в тялото ни, е от съществено значение за нейното качество. Това, което... Аз в момента мога да дам примери с храни, които е добре да консумираме, за да бъдем здрави и в бойна готовност, така да се каже. Аз се надявам накрая да успеем да кажем няколко думи за храните, които не трябва да консумираме. Значи от една страна има едно зелено чудо, което се казва броколи. Този зеленчук, който, слава Богу, вече го има на нашия пазар и то
изобщо не е дефицитна стока, е от изключително значение за излишния естроген, който ние вероятно бихме имали в телата си. Той помага този естроген да се изхвърля. Когато имаме завишени нива на естроген, това води до повишено тегло, до по-голяма умора, до раздразнителност дори. Така ние можем да се оправдаваме, че сме си киселички по природа, но всъщност в такива моменти, вместо да ядем шоколад, е много по-добре да си направим една вечеря с броколи. Ама прекъсвам те тук, защото е много трудно. Поне от това, което съм чувала от мои приятелки, когато хормоните бушуват и тялото ти крещи, искам сладко и шоколад, трудно е да си наложим, хайде хъпни броколи, защото е полезно и за теб и за бебето. Въпрос на мотивация е. Ако прецениш, че това е начин на живота, не нещо, което си налагаш. Ако прецениш това, че е важно за теб и за тялото ти, то тогава дори тялото ти ще спре да крещи толкова силно искам шоколад. Просто въпрос на гледна точка е кое ти е приоритета в момента да си доставиш така ефимерното удоволствие, че се храниш по начина, който ти доставя наслада, или да намериш насладата в това да се храниш здравословно. Или пък да хапваш броколи с шоколад. Ами, шоколада не е сред препоръчваните храни и ще ти кажа веднага защо. Когато идеята е да бъде заченат нов живот, е добре алкалността на организма, организма да е по-скоро алкализиран, а не киселинен. Противно на това, което хората си мислят, сладките храни всъщност са киселинни. Тоест, шоколада е киселинен, а за сметка на това лимона е силно алкализиран. Затова се препоръчва сутрените ни да започват с вода с изцеден лимон в нея. Нещо друго, което е много вълшебно по отношение на цинка, желязото и омега-3. Тези неща, които споменах като основен дефицит при жените. Тиквеното семе е вълшебника, който има всички тези съставки. Пък цинка е изключително важен за зачеването, пък ако ти се хапва сладко, това е вероятно индикация, че цинка липсва в тялото, както и магнезия най-вероятно. Така че, може би, така шепичка, малка шепичка, тиквени, сурови семки, говорим във всички случаи за сурово приемане на семки, ще свършат по-добра работа, отколкото парченце шоколад. В сусама и в стридите също го има цинка, тъй като стридите е така една по-специфична храна. По-добре може би да се придържаме към тиквеното семе и сусама. Само да уточня, че за репродуктивната система на мъжа също е много важно наличието на цинк и всъщност добра идея е, докато подготвяме любимия да стане баща, просто да го черпим с по едно пакетче сурови тиквени семки. Омега-3. Следващия компонент, за който говорихме, е рибката. На място. Точно така, но също така и орехите. Ореховите ядки, суровите орехови ядки са изключително богати на омега-3 масни киселини и също така те са много полезни, когато при настъпването на бременно за развитието на мозъка на плода. Сега тук не говорим за това да ядем орехови ядки в безпорядък. Говорим за умерени количества, примерно 1/4 чаша накиснати във вода, може също така от предишния ден или поне няколко часа. След това могат да се обелят и да се консумират по този начин. И като заговорихме за първите три неща, цинк, омега-3 и желязо. Сега, основният шампион по отношение на желязото е червеното цвекло. Много дами се мръщят, но когато то бъде консумирано в фреш или дори в салата с панак, с малко стафиди вътре, то е всъщност доста приятно за приемане. Има и витамин С в него, който пък витамин улеснява усвояването на желязото. Така, продължаваме нататък с храните. И следващата храна, супер храна за зачеване са яйцата. Една доста подценявана храна. Нека да направим уточнение обаче какви са яйцата. Естествено, че от щастливи кокошки. Всъщност основната идея е да се храним колкото се може с по-чисти продукти, чието произход ние познаваме. Защото колкото повече антибиотици има в храната, която приемаме, съответно в кокошките снесли яйцата или пък в тяхното месо, толкова по-голяма вреда всъщност ние нанасяме на тялото си. В яйцата има витамин Д, витамин B12, както и протеини. Така специалисти по фертилността съветват поне 2 яйца на ден да се ядат. Сега вече тук идват някакви забележки, свързани с холестерола, но пък все пак за това съм казвала винаги, че ние сме специалисти за телата си, за да изработим хранителен режим, който е удачен
за нас самите. Ядките и семената. Вече говорихме за сусама и за орехите. Всички ядки и семена, които се приемат в сурово състояние, са богати на омега-3, на цинк, на витамина и на протеини. На омега-3 най-богати са орехите, както казахме, лененото семе, също така семената от коноп и от чия. Витамин Е имат съответно слънчогледите и бадемите. А по отношение на желязото, тиквените семки и сусама, както вече казахме, това е за затвърждаване. Тъмнолистните зеленчуци. Спанака, зеле, всички неща, салатите, които са с тъмни листа. Тук има желязо, фолиева киселина, B6 и витамин Е. Всички знаем, че когато дамите забременеят или дори когато се подготвят за забременяване, приемат фолиева киселина. Ето в тези тъмнолистните зеленчуци фолиевата киселина е в натурален вариант. Винаги е добре да имаш поне една огромна салата на ден, като част от менюто ти, но ако това е невъзможно за теб, защото не обичаш спанак или нещо друго, можеш да си приготвяш смути, можеш да подготвяш различни видове сокове. Въпросът е да се улесниш максимално, така че да приемаш тази здравословна храна. По отношение на плодовете, всички знаем, че плодовете са полезни. Има обаче такива, които са полезни за репродуктивното здраве, които имат витамин С вътре, антиоксиданти, сините сливи, стафидите, боровинките, ягодите са сред тези плодове. Ще ми се да кажа за портокалите. Те имат витамин С и са естествена асоциация, нали, на всеки, като заговориш за витамин С, но се препоръчва по време на овулацията да не се консумират портокали, защото това повишава киселинността на средата и съответно пречи на сперматозоидите да стигнат до целта си. Никакви портокали в онези 2 дни. В онези 2 дни никакви портокали, да. Цветните зеленчуци имат B6, витамин С и бета-каротини. Червените и оранжевите зеленчуци, морковите, чушките, са богати на бета-каротин, за който се счита, че е от изключително значение за репродуктивното здраве на жените. Защото той балансира хормоните и регулира менструацията. Така да се каже, морковите са верен съюзник на жената, която иска да се бременее. Правилата, за да не помним толкова много неща. Правилото какво е? Шарена салата с много цветове в нея. Някакви ядки за поръска. Може да е сусам, може да са орехи, може да е тиквено семе, може да е слънчогледово семе. Когато ти се хапва нещо, нека да не е нещо сладичко, а нека да са семена. И като говорим за семена, естествено, пълнозърнестите храни. Те са богати на желязо и на витамин Б. Говорим за амарант, за киноа, елда, просо, кафяв ориз и всичко друго, което се сетиш. Лещата и боба са от изключително значение. Някои специалисти ги отричат по време на бременност. Кое е лещата и боба? Да, именно заради газовете, които се отделят, свързани с тях. Сега ние в случая говорим за храни, които са преди бременността. Но лещата специално е сред най-големите източници на желязо и на фолиева киселина. И всъщност една чаша сварена леща ти носи 90% от нуждите на организма от фолиева киселина. Има варианти за приготвяне на тези бобови култури с непредварително накисване, така че те да не дразнят толкова много стомаха. Те са основна част после от храненето на детето, когато то стане във възрастта да приема храна различна от майчиното мляко. И тъй като нищо не казахме за рибата, за месото, искам тук да уточня, че всеки сам естествено е свободен да избира дали ще бъде вегетарианец или не. Това, което моята гледна точка е към месото, е, че то може да бъде много полезно, обаче ако знаем къде е отгледано. На баба. Точно така. Не е окей да ядем говеждото месо на някоя страна от резерва и от преди 30 години, дълбоко замразеното, но пък говеждото месо, когато то е добро и е от свободни пасищни животни, е богато на омега-3, на желязо, на B12. Черният дроб е също изключително ценен като източник на витамин D, отново на желязо, на селен, на цинк, на фолиева киселина. За дроба и въобще за карантията на животни, така че те са филтрацията на тялото на животното, тъй че може би... Пак опираме до това, кое е животното и както обичам да се шегувам, дали са имало име. Да ме прощават хората, които така са вегетарианци и за тях това е извън изобщо сферата им на нещо, което биха консумирали. Но много по-лесно се усвоява желязото от
месото и от дроба, отколкото това от спанака. Нали? Това е абсолютно доказано. По отношение на рибата, понеже и тя като бройлерите се отглежда много често в рибарници, хубаво е това да е дива риба, която всъщност да е расла в естествената си среда и съответно да няма и в нея хормони, антибиотици и така нататък. Какво не бива да се консумира? Ако имаме минутка да вметнем. Важно е. Разбрахме за портокалите по време на овулация. Но това е по-скоро една вметка, портокалите. Много по-страшна е консумацията на алкохол, на цигари, на кофеин. Всъщност всичките тези неща не подпомагат нашата репродуктивна система, а напротив, пресират я и имат пагубен ефект върху нея. Много ми е трудно, когато трябва да обясня на дама, която консултирам във връзка с нейното репродуктивно здраве и желанието й да има дете. В сесиите много често се прокрадва идеята: ама аз съм пушач, ама то сега съм нервна, като не пуша, ама аз не мога да го направя. Всъщност всичко можем да направим. Всичко можем да направим и има начини да се освободим от зависимостите, стига да го изберем това нещо и да решим, че това е нашия път. Нещата, които се отричат като подходящи, са всички пакетирани храни. Всякакви снаксове и неща, които са с дълъг срок на годност. Всякакви храни, които имат отцветители, консерванти, хилядиета. Това важи в пълна сила и в период, в който дамата не планира или пък не е бременна. Абсолютно. Кажи ми как храненето на майката се отразява на детето? И съответно навиците, свързани с периода преди и по време на бременност. Виж, има една много елементарна приказка в случая, че децата не ни слушат какво казваме, но ни виждат какво правим. И е много нормално, ако твоето дете те вижда, че хрупаш моркови пред телевизора, да прояви интерес към моркова, а не към чипса, особено ако в къщата ти няма чипс. Но по отношение на пренаталното развитие, това... Така или иначе, в един момент се развиват вкусовите рецептори на детето и то усеща нещата, които майката консумира. Много често след това се случва това, което майката много обичала да хапва по време на бременността, да е любима храна и на детето. Ние възпитаваме децата си как да се хранят още докато са в утробата ни. Затова отговорност е посланието. Абсолютно. Отговорност и... мислене за себе си и за собственото здраве. Защото не можем да очакваме да се случват чудеса, когато не сме се погрижили и йота за това да се подкрепим и да бъдем действително адекватни, не само като психика и като емоция, а и като тяло, защото тези три неща са неразривно свързани. Добре. Ели, много ти благодаря. Както винаги, много полезни съвети даваш на нашите зрителки. Консултантът Елена Димитрова Ангелова за храненето преди и по време на бременност.